Здравейте, фенове на Агент. Здравей! Здравей, Вира! Много се радвам, че си тук. Чакай да те покръщам. Аз също се радвам много. Да. Много се вълнувам. Имам толкова много въпроси. Надявам се, че да те не изморявам, но просто ти си много интересна. За мен и доколкото разбирам и за всички зрители, има голям интерес към тебе. Само трябва да кажем нещо първо. Самият факт, че тя е тук, това не означава... В смисъл, нали, снимките вече приключиха отдавна. Тя все още може да спечели евентуално последната роза, така че това няма да я питаме, но 100 000 други неща. Да. Okay. Как си? Добре съм, много се вълнувам, много се радвам, че съм тук, много ми е приятно. Как е да си на улицата, защото хората разпознават ли те? Искат ли да се снимат с тебе? Честно казано, не ме разпознават. Така, дори имам един опит с маникюристката, която доста време си говорихме и в последствие и казах, че съм от Ергена и че съм Елвира и тя, как си Елвира, ама ти там изглеждаш коренно различно, не знам защо, но се случва да не ме разпознават. Ами ти изглеждаш в предаване, мисля, че по друг начин твоята коса по-прибрана и сега си така като някаква дива левица и също така самото излъчване има много повече енергия и както те виждаме в предаване, винаги си малко такова по-кротичка или даже притеснена. Ти там притеснена ли се чувстваш? Да, много бях притеснена, защото е една по-различна нереална обстановка. И да, извън зоната ми на комфорт, много извън зоната ми на комфорт беше и затова бях толкова притеснена. Нормално и аз бях в такова предаване, и аз бях притеснена, но аз мисля, че имаше смисъл да участваш в тази авантюра, нали? Или... Определено да, имаше смисъл. Аз влизайки, наистина исках да пречупя себе си, да изляза от зоната си на комфорт, да изляза от черупката си, защото съм малко по-притеснителна в живота и много пъти това нещо ми е пречило и в университета, и в работата ми. В днешно време човек трябва да е малко по-така нахакан. Точно така. Съжаление, да. Ако си интроверт, според мен е трудно да спечелиш и да отиваш напред. В смисъл, ако наистина... Важно е да се адаптира човек, да не иска или не иска в такъв свят живеем. Да, някак си винаги съм стояла зад кулисите. Давала съм всичко от себе си в мига, в който трябва да изляза. Аз имам много такива случаи в университета. Супер много съм давала всичко от себе си. С голямо удоволствие съм правила проекти. Било ми е много интересно. И вече в мига, в който трябва да изляза и да представя работата си, не знам, някак си бъгвам, нямам достатъчно увереност в себе си, не си вярвам. И съответно все едно аз не съм го правила това нещо. А сега има промяна? Сега определено, да. Скоро ми беше и премиерата на книгата. И... Всъщност, знаеш ли, че имам една изненада за теб? Нося ти книгата. Благодаря! Това е моят подарък, който получавам в този канал. Много... Не знаех как по друг начин да го кажа. Чакай сега, трябва да се слагам очевидно. Ще ми пишеш ли, как сказа на български, нещо лично? Разбира се, да, послание, ще ти напиша вътре. Как въобще е станало това нещо? Как ти идваш от... Ти не си писателка официално, нали? Не си сега вече официално съм писателка след книгата, но преди това... благодарение на предаването. Мога да кажа, че тази книга е благодарение на това, че участвах в Ергена. И някой те откри ли? Вика, искам... Не. Книгата е изцяло моя. Аз съм се работила сама се издадох чрез една платформа, която е за самопубликуващи се автори, самоиздаващи се, да. И ти си предприемач. Това много ме харесва. Ами така е, self-made woman, тя няма да чака. Супер! Ама точно това е разлика от... Нали, вече излизаш, знаеш си цената и действаш. Това е много готино. Исках всичко да е както трябва, защото много често издателствата се бъркат в работата, в процеса на работа, в корица, включително редакторите могат да променят доста неща от думите, както преценят илюстрациите, също могат да ги променят. Ама ти ли рисувате илюстрации? Идеята беше моя, но работих с графичен дизайнер, аз не мога да ги нарисувам, но казах какво искам. Да, изцяло
Идеята за корицата също си е моя. Да, то като... Въпросите след стихотворенията. Искаш ли нещо да казваш какво? Аз мисля все едно някой момиче, който идва... Чакай сега, ти си тук от кората или влизаш в кората на чудесата? Да, в страната на чудесата. Това... Вярвам в чудеса е точно така, че много често, примерно, ние сме хората, които може да вдигнем завесата. Mm-hmm. Но се страхуваме и когато попаднем в едно такова лошо състояние, в една дупка, да речем, си казваме, че няма измъкване от нея, но не е така. В смисъл, чудесата съществуват и ние сме хората, които трябва да повдигнем тази завеса и корицата е символ точно на това. Mm-hmm. Нали, вдигаме завесата и откриваме един нов свят, като в Алиса в страната на чудесата. Аз мисля, че ти си добър пример точно за това. Който... На мен ми се случи чудо, да, благодарение на предаването. Аз се промених, вече повече вярвам в себе си, издадох книга и за мен това наистина е лично постижение и съм... Абсолютно. Останете до края до видеото, защото Елвира ще чете едно поем от тази книга и вие ще имате лично възможност да спечелите един такъв екземпляр с също послание лично за вас. Така че има смисъл. Стойте и гледайте. А кой те е записал в самото предаване? Ами, историята е доста така интересна. Случайна бих казала. Бяхме на семейна почивка с нашите. Ние се виждаме малко по-рядко, защото те си живеят на село. Аз съм в София. И бяха дошли при мен лятото. Отивахме, не знам, вече не помня къде бяхме тръгнали. И майка ми, докато пътуваме в колата, казвам на мен и сестра ми, аз имам сестра, която е 7 години по-малка от мен. И момичета, знаете ли, че в момента тече една реклама за някакъв принц, принцеси, не знам си какво. Да? Защо не се запишете? Обаче е супер на шега, на майтап го казва това нещо. И аз като цяло нищо не казах, просто така после си продължихме разговора в някаква друга насока. Малко след това имахме пътуване с моите приятели до Слънчев бряг, отивахме на море, но с автобус. Другите така позаспаха в автобуса, на мен беше супер скучно и не знам как се сетих точно за тези думи на майка ми, за този принц, тази реклама и викам, чакай да погледна за какво става на въпрос. Влизам в BTV, гледам кастингите, открил го това нещо и гледам въпросите и ми се стори доста интересно, защото аз преди съм работила като репортер и много обичам да задавам въпроси на хората, обаче сега аз трябваше да бъда от другата страна и да отговарям и нещо като лексикон ми се стори. И вече така започвам един по един да си ги отговарям, обаче те нямат край, нали? Много интересни въпроси, но нямат край. Реално от София до Бургас аз попълвах... 6 часа? 4. Около 4 часа, да. Го попълвах и по едно време даже другите се събудиха, вече си говориха, аз мен никва ме няма и те даже какво правиш ти с този телефон, обаче аз не им казвам какво правя. И аз само нещо тук, нали, съм се зачатила нещо и си продължавам да си попълвам, вече изпратих го и отидох си на море, забравих, че съм попълвала изобщо нещо, върнах се от морето, съвсем съм изключила за това нещо. Един ден съм на работа и ми звъни някакъв непознат номер. И аз отигам, Елвира, ние сме от BTV и аз, леле! Аз си бях пращала CV преди в BTV за репортер, нещо по моята специалност. И аз някаква супер щастлива. Леле, тези ми звънят за работа, сега ще стана репортер в BTV. И са върнали някакво такова вълнение. И изведнъж, да, аз съм, нали? Ами ние сме от предаването за кастинга Ергена, преминавате към следващото. И аз първо начало. Да! Аз се сетих, леле, аз го бях не мога да повярвам, аз това като на шега го попълних. И съответно искаме да ви поканим вече на живите кастинги. Аз добре, нали, благодаря. И вече затварям и казвам на моите колеги, знаете ли какво се случи? И те какво? И аз им разказвам и те, и ще ходиш ли? Аз не искам да хода, едва ли точно мен ще викнат там, не вярвам да ме изберат. Пак отново, ето, идва момента във вярата в себе си. Точно там ми беше проблема, че някак си аз никога не съм вярвала в себе си. Минаха 2 дни
И говорихме с един мой близък приятел, т.е. с момчето, което отивахме на море, един от приятелите ми. И той ми каза, отиди, нищо не губиш, отиди да видиш за какво става въпрос. И аз съм добре, нали, съгласих се. Аз вечерта... Трябва да го чепеш. Трябва да го почерпя. И той беше кастинга в неделя, аз в събота бях на сватба в Благоевград, аз съм завършила в Благоевград. Журналистика. Връзката с обществеността. И трябваше да отида на един приятел на сватба, обаче вечерна, и сутринта трябваше да пътувам обратно за София, за да дойда на кастингите. Вечерта на сватбата до 3 часа, аз бях спала само 2 часа, хванах си автобуса, за да пътувам за София, бях недоспала, може да се каже леко неадекватна, след купон знаеш какво е. И въпреки това отидох на кастингите. Викам, леля, сега аз какво ще си говоря с тези хора? То ми се спи, 2 кафета пия. Ама викам, нали, каквото стане. То без значение. Те няма да ме изберат и продължавам да си го повтарям това. Те няма да ме изберат. Какво те питаха? И беше малко шокиращо за мен, защото аз като влезнах в залата си мислех, че става въпрос за един човек, както ние с теб си говорим, и до там. Обаче аз влизам в залата и по средата в залата е един стол с един микрофон. Срещу мен стои Яни Владимирова. Аз страшно много и се възхищавам, много я харесвам като психолог. И вече продуцента, други хора, камери също имаше. И аз вече някаква такава супер спечена. Сядам на стола, по средата, всички погледи втренчени в мен. И аз се опитвам, нали, да запазя някакво самообладание, да не показвам колко съм притеснена. И си спомням, че бях супер усмихната, защото аз като цяло съм така позитивен човек. И продуцентът ми вика, на какво се дължи това твое настроение? И аз казвам, не, просто аз съм си такава, усмихвам си се. И започнаха да ми задават въпроси от тези, които всъщност ги бях попълвала вече в анкетата. Говорихме доста, аз си спомням, че над половин час говорихме. С Ани Владимирова също говорихме. И разговорът беше доста такъв приятен. Добре мина. След което ми казаха, че трябва да попълня 4 психотеста. Попълних ги. И това беше. И аз пак се прибрах, пак си викам, то едва ли ще ме изберат, въпреки че разговора мина доста добре. И се прибрах и след около 10 дни мина цяла седмица, не ми се обадиха. Аз си викам, даже колегите ме питат, нали, какво стана, ходи ли на кастинги? Аз викам, ходих, ама, нали, като видях какви жени има, едва ли ще се спрат на мен, защото аз... Ти видя другите? Тези, които бяхме заедно, не видях нито една, но имаше други, които бяха така доста предизвикателни, бих казала, жени, много далечни от мен, съответно, нали, с силикони, с гърди, с много по-различни. И аз като видях и си викам, леле, съответно тя ще изберат, аз нямам никакви допирни точки с тези жени. И когато ми се обадих, аз дори не можех да повярвам, аз бях на една спирка и си чаках. Ти помниш ли датата или горе-долу кой месец беше това, когато те? Не помня дата, около 10 дни след кастинга беше и аз бях в почивка и излезнах така на шопинг и си чакам градския транспорт, пак ми звъни някакъв непознат номер. И аз вдигам, аз тогава мисля, доколкото си спомням, че пак бях кандидатствала за нещо по моята специалност. Да, аз не спирам да си търся по моята специалност работа. Ако търсите журналист? Да, или пиар. Да, пишете на Елвира. И благодаря. И като цяло вдигам телефона и Елвира. И аз, нали, колегите свързаха ли се с вас? И аз казвам, никой не се е свързвал с мен. Значи ние имаме честта да ви съобщим добрата новина. Вие сте одобрена за предаването Ергенът и аз за третия етап ли? И те няма третия етап, защото аз мисля, че има още етапи, че просто няма как финално вече да съм избрана. И те вече, нали, казват ми, аз на спирката, леле, не знам каква беше реакцията, нещо от сорта, ама сериозно ли, нали, наистина ли съм избрана, нещо в еуфория, хората покрай мене ме гледат, аз вече така хвана ме срам, защото съм на обществено място и, нали, след което затворихме
И аз седя може би около 5 минути, автобуса ми дойде, аз не се качих в автобуса, защото бях като в шок, не знаех какво се случва, стоя на спирката. И сега това реално ли е, не е ли реално? Аз как ще кажа на нашите, как ще съобщя? Колко време имаше да се приготвиш? Една седмица? Ева каза, че тя имаше една седмица да се приготви. Аз повече мисля, че имах. Повече от една седмица. Даже... Може да ходиш на фризера, на маникюр, да купуваш някакви дрехи. Да, това не беше толкова сложното, колкото това как ще го съобщя на родителите ми. И как беше най-сложното да измисля начин да му... Твоята майка, нали, уж много искаше да ставаш принцеса. Тя искаше на шега, тя никога не е вярвала, че това нещо може да се случи. И? Даже аз се бях пошегувала с тях. И майка ми и баща ми, точно теб ще изберат. Нали знаеш, ние нямаме нито връзки, нито пари, няма как да се случи това нещо. Това бяха думите на баща ми. Не знам, хората си вярват, че за да влезнеш в подобно реалити, трябва да имаш някакви връзки или нещо подобно. Но ето, че... Не е така. Което е супер готино. Което е много всеки има шанс. Всеки има шанс. Ама как си го казал сега? На вечерята ли? Значи, не, аз не се бях прибирала. Аз много рядко се прибирам. Не се бях прибрала вкъщи да му го съобщя, нали така. Специално по телефона го съобщих. Мамо, сядай. Сядаш ли? Трябва да ти кажа нещо по-важно. Им казах, трябва да говоря с вас, сега трябва да ви кажа нещо. Сега, нали си спомняте този кастинг, който беше по BTV за Ергена? И майка ми, и какво? Аз отидох на кастинг. Те ми се обадиха, одобриха ме, минах успешно кастингите и баща ми, то така лесно не може, ти сигурно нещо не си разбрала, най-вероятно си трябва да минеш още няколко кръга. Ти вика, знаеш ли колко кръгове минава там във фермата, в не знам си какво. Той е голям специалист. Той ги знае, колко кръгове, не знам си какво, що. Няма вика как просто толкова бързо да са минали нещата. Аз викам, то не беше бързо, 160 въпроса изобщо не бяха бързи. Този разговор, нали, с продукцията, който проведохме. И те някакви такива не вярват до последно. И аз им казвам, аз ще ходя, нали, след еди коя си дата, след колко време аз тръгвам за Турция, там ще снимките. След което от тяхна страна беше някакъв шок, но нито подходиха с неразбиране към мен. Не са подходили те. Между другото, винаги са ме подкрепили в всяко мое начинание, каквото и да реша. Са били зад гърба ми и вярват в мене, имат ми доверие, аз вече съм го спечелила и знаят, че щом аз съм преценила да отида там, значи има за какво. И те, освен да ме подкрепят, няма какво друго да направят. Не се притесняваха за теб? Притесняваха се, защото аз съм от малко село и там всички се познаваме. Дори цялата община мога да кажа, че се познаваме. И е нормално да се притеснят, защото влизайки в такъв формат, много често сме били свидетели на това как звезди си развалят имиджа в подобни формати. И съответно това беше голям техен страх. Как ще го възприемат хората. Ако нещо става, викаш. Дали няма. Пък и освен това е телевизия. Нали знаеш, че понякога контекста на нещата не е такъв какъвто е реално. Как ще се сформира, как ще го излъчат, как ще се представи. Много зависи от монтажа. И те за това се притесняваха главно. Пък и значи аз съм чувствителна и ако нещо се обърка и стане така, че когато се излъчи, аз съм разочарована от това, което виждам, как е монтирано и как ще реагира аудиторията на това нещо. Аз съм чувствителна и знае, че бих го изживяла по-тежко. И за тези неща се притесняваха. Сега когато го гледаш? Много съм доволна. И те също? Да. Те също са много доволни, аз съм изключително доволна, защото влизайки аз казах, че ще бъда себе си и за нищо на света няма да изневеря на себе си. И най-големият ми страх на мен също беше един ден, когато се гледам по телевизията, да не бъда разочарована от себе си. Не другите дали ще бъдат разочаровани от мен, приятели, дори и семейство, ще ме заболи, ако са разочаровани от мен, но най-големият ми страх беше аз да не се разочаровам от себе си. И сега гледайки,
Аз дори съм много щастлива, защото аз наблюдавам моето израстване. Да. Аз се виждам как бях на първи епизод, в който не обелих нито дума, беше ме срам да говоря. После на втори епизод, в който чета стихчето, но супер притеснена, сякаш не съм го писала аз. И вече в трети, четвърти епизод... Да, вече има парфюми по как се разгръщам, как вече по-спокойно започвам да чета, как викам Виктор, как си говоря с момичетата. Аз забелязвам моето израстване и това наистина ме прави много щастлива. И ти се научи от другите момичета или просто видя, че няма какво лошо да се случва, да се пречупиш? Ами, честно казвам, много от момичетата ми вдъхнаха кураж. Аз по време на снимките написах стихотворението, първото стихотворение за Виктор, в паузите между снимките, просто то е муза. При мен така се случват нещата, че просто си ми идва и хващам лист хартия и започвам да пиша. И даже там бяха нахвърлени някакви листове, мисля, че от редакторите, защото аз нямах в себе си. Да, се чудих въобще как се получава химикал, защото по вас, както и при нас, май беше забранено да имаш хартия, лист, а на тебе... Ами аз тогава ги откраднах. В един момент, те вече те видяха, че идваш с листове, с поемите, нали си даваха сметка, че тя има нещо, което е забранено, ама никой не ти се кара, никой ти се... Не. Това е много готино. Защото те видяха, че това всъщност е добре за тях, допринася за формата, Не, значи, добре ти си имал обаче специална услуга, или как да се казва, специална... как се казва, отстъпка или нещо. Гратис, от продукцията, защото нали, нямаше право да четеш на GSM-ове, нищо просто. Нямахме право, нямахме телефони. Това беше нещо, което ми беше доста трудно, защото аз съм свикнала по няколко пъти или поне всеки ден да се чувам с майка ми. Тя е най-добрата ми приятелка. И си споделям с нея много неща, тя ми дава съвети. Дори само да се чуем за 2 минути как е минал денят ми да изподеля. И тогава ми беше много трудно, защото когато се случваше нещо лошо, аз нямаше как да й се обадя. Ама може би с това вече си по-сигурна в себе си, защото ти сама си се справила с всичко. Нали, без да питаш, нали, или да разказваш на някой, който има повече опит, така че може би това всъщност ти помага. Помогна ми, това доста ми помогна. Като цяло предаването много ми помогна. Така мислих за тебе, че ти всъщност сега казваш, че ти вече отдавна не живееш това село и аз рових малко в твой Инстаграм и мен ми се стоеше, че до самото предаване ти живееш в селото и идваш мек от селото в Егенът. Така не беше. Ти си всъщност учил в Благоевград журналистика, вече си в... 7 години не живея в село, Аз 5 години живях в Благоевград и вече около 2 години съм в София. И работиш? Работя, но се наложи да напусна заради предаването, което беше така доста тежко решение. Ти работиш ли като журналист? В Благоевград работих като репортер, след което заминах за София и не си намерих работа по специалността, затова започнах в логистиката в една фирма, но бяха много доволни. Шефовете бяха много лоялни, колегите ми също. Взимах добро възнаграждение. Година и половина работих там и в мига, в който ми се обадиха, че аз трябва да замина за Турция, трябваше да говоря с моите работодатели за отпуска. Но и ти не знаеш колко време ще стоиш, но не можеш да казваш, дали съм там 2 седмици, 2 месеца. Да, те ме попитаха за колко време става на въпрос и аз казвам, не знам, нямам си на идея за колко време става на въпрос. И в такъв случай от тяхна страна просто нямаше как да ме пуснат. Казаха, че не може да ми дадат отпуска. И аз трябваше да избера или да запазя работата си, да си остана в зоната на комфорт. Вече съм си подредила живота в София, защото беше изключително трудно да дойда. Аз никога не съм искала да живея в София. Винаги ми се е струвал много натоварващ град, затова избрах и Благоевград да уча и да живея там. И когато дойдох тук в началото ми беше доста трудно да се справя и тъкмо вече се бях справила, научих София, стъпих си на краката, бях самостоятелна
И точно в този момент, когато съм си вече в зоната на комфорта, всичко ми се е подредил, живота ми се е подредил и аз трябва да взема толкова важно решение, дали си заслужава да е така да разхвърля всичко за година и половина, за което съм се борила и да отида и реално какво ще ми донесе това предаване или да си остана и да откажа. Но тогава помислих и си казах, може би такъв шанс в живота се дава веднъж. И това е изключително голям късмет, че са ме избрали и аз не трябва да го пропилявам. И казах, напускам работа и напуснах. Съответно, и не съжаляваш? Не съжалявам, да, в никакъв случай не съжалявам, защото ако бях взела другото решение, т.е. да остана на работа, нищо нямаше да бъде същото и тази книга сега нямаше да е факт. Да. Ами много се радвам, че го казваш това, че хората да имат реална представа, че не всеки може да се позволи или трябва да правиш жертви, ако искаш да участваш в реалити формат, смисъл, кой ще ти плати наема и така нататък, но може очевидно да има и да ти дава това голям скок, нали, и ти от там нататък ще правиш други неща. И в твой случай изглежда така, за който много се радвам, но пак трябва да кажем, никога имаш гаранция. Така че всеки сам трябва да се прецени, но ти не съжаляваш и изглежда наистина, че да. Вярвам, че съм взела наистина правилното решение. Аз съм зодия Везни, значи... Исках да те питам, да. Ти предположи колко трудно ми е било да взема това решение. Аз дори за елементарни неща, за синя или розова риза не мога да реша коя от двете да взема. Обикновено взимам и двете, защото не мога да реша. А тук решението беше далеч по-тежко и ми беше трудно да го взема. Ти от кога пишеш? От когато си тинейджър? Да, реално от когато съм в 10-ти клас. В 10-ти клас за първи път си спомням, че имахме есе. Есе по психология за брака, доколкото си спомням, беше темата. И аз започнах... 10-ти клас? Да, не знам, просто такава ни беше темата. И аз започнах уж да пиша есе и в един момент се осъзнавам, че аз всъщност римувам. Аз дори си спомням една част от стихчето, макар че е бил преди толкова много години, нещо от порядъка на сорта бракът е това да се слеят две сърца, те в обич да се вричат и до смърт да се обичат. Нещо от сорта беше, да. Ама ти можеш да рапираш. Да. Виж, това не съм се замислила, но може би ще бъде готино. Тук имаме човек, който има връзки с български рапъри, може да измислиме нещо, да. Значи да, ако някой рапър ме хареса, моля да ми пише. Да, това ще е много готино, И се получи нещо подобно и вече надолу е така, но живеем в такива времена, че брака по сметка на мода и цял ден да си в мола, нещо от сорта беше. И аз вече написах нещо доста така дълго. Има ли го тука? Не, там го няма, не съм го сложила. Трябваше между другото. И излизаме вече да си ги представяме есетата уж. Да. Аз излизам с това нещо и почвам, нали, с рими, с такова пред дъската. И те само е така, нали, учителката седи и гледаме класа също. И тогава си спомням, че тя беше много впечатлена и ми каза, браво, това ти ли го написа, това е много хубаво. Писа ми 6. И аз тогава се замислях, че всъщност го имам този талант. Тогава го открих и може би от тогава не преставам да пиша. И лесно ли ти? Смисъл, как е този процес? Просто седиш чакаш на рейс и... Муза. Просто, примерно сега, в момента, ако ми кажеш да напиша нещо, може би няма да мога да го напиша. То това си са моменти. Ти ги усещаш тези моменти. Думите се леят от себе си, защото аз лично специално в моите стихове всичко, което ми излиза от душата, аз го пренасям на хартия. Това предаване ти дава много хляб да пишеш? Много нови стихотворения, освен за Виктор, там той получава много стихове. А за книгата имаш ли много материал нови? Да, аз когато се върнах от снимки, започнах така да пиша още стихове, защото реално исках да пусна книга, която е роман. В момента го пиша. Романа. Втората ти книга вече. Втора. Тя трябваше да бъде първа.
Но роман се пише много тежко, изключително тежко, отнема много време и нямаше как да бъда готов сега. Аз исках сега да го направя и затова реших да пусна стихосбирка. И започнах да пиша нови стихове, освен тези, които са в предаването, както и имах вече стихове, които съм писала преди това по време на моя живот. И ги събрах в едно и те се оказаха супер много, така да се каже. И си казах, защо да не издам, да не ги събера в книга и да издам стихосбирка. Но когато си бях вкъщи, намерих един стар мой дневник. Може би от преди 10 години. Аз реално тогава съм била дете. И го отварям и бях писала някакви неща, но супер такива готини, забавни, стана ми много весело и мил. И тогава ми дойде идеята след всеки стих да има въпрос към читателя, свързан с контекста на стиха. Първо те, нали, да се замислят, когато прочитат стихчето и после да си отговорят на въпроса, който може би са задавали, но така не са сядали да си отговорят на този въпрос. И тогава реших, започнах да пиша и въпросите, за да може след време, когато, нали, вече се изчела тази книга. По такъв начин тук с въпросите? Да. Можеш ли да ми... В смисъл, тук има тема или самото... Да, то завършва с пожелай си нещо и четирилистна детелина към читателя. Тук е въпроса и тук е едно поема към въпроса. Да, тук си е стихчето. Вярваш ли и вярвам в чудеса, примерно е стихчето и въпросът е вярваш ли в чудеса. Чакай да покажем, да имаме по-реална представа, защото аз винаги трябва да виждам какво е. Добре, това е много интересен подход. Окей, супер. За да може след време, примерно, когато да речем 5 години, когато читателя вече е забравил за тази книга, когато отвори да види какво е писал, какво е мислил тогава, дали е постигнал това, което е искал, дали е реализирал целите си. Да, и можеш да се преоткриваш и себе си. Това е малко такова интерактивна Помага да преоткриеш себе си и да си отговориш на тези въпроси. Приключваме с целия разпит, поне за малко. Очаквайте епизода с рекап, където Елвира ще коментира най-важните моменти. И това всъщност е, според мен, не много силен епизод. Това беше епизод номер 9. Той ще идва скоро. Така че... Гледайте.